това видео ще ви покажем стъпка по стъпка как да използвате своя нов Air Fryer Foliamo Migliore. Преди да започнете с готвенето, включете щепсела в контакта. Дисплеят ще светне за секунда, а бутонът Старт ще започне да мига. Това означава, че уредът е в готовност. За да включите Air Fryer-а, докоснете бутона Старт. Заради вградената предпазна система за деца, панелът реагира най-добре на допир от по-голяма повърхност, затова препоръчваме да използвате палеца си. След като дисплеят светне, поставете продуктите в кошницата. За избор на програма използвайте бутона Меню. При първото натискане започва да мига програмата за пържени картофи. Иконките на програмите не са активни бутони и не се натискат. Те само показват коя програма е избрана. С всяко следващо натискане на меню, преминавате към следваща програма, докато стигнете желаната. След като изберете програма, просто изчакайте 3 секунди и Air Fryer-ът ще стартира автоматично. След стартиране на програмата можете да я настроите ръчно според вашите предпочитания, като промените времето или температурата на готвене. За да увеличите времето, натиснете и задръжте бутона Time. Таймерът ще започне да се увеличава автоматично. Ако искате да намалите времето, задръжте бутона, докато таймерът достигне 1 час и 5 минути, след което ще се превърти и ще започне от 5 минути. Температурата се регулира по сходен начин. За да увеличите с 5 градуса, докоснете веднъж бутона Temp. Ако искате да намалите температурата, задръжте бутона, докато стойността премине 210 градуса и се превърти обратно до 80. След като програмата приключи, уредът автоматично преминава в режим на притопляне, като поддържа температура от 80 градуса в продължение на 2 часа. За да изключите уреда, натиснете и задръжте бутона Старт за около 3 секунди. Ако искате да притоплите храна отделно, можете ръчно да активирате режима за притопляне чрез бутона Warm. По подразбиране, програмата е настроена на 2 часа, като времето може да бъде коригирано чрез бутона Time. Температурата при този режим не подлежи на промяна. Това е всичко. Вече сте готови да започнете с вкусните си гозби. Бон апетит!